Нуждата да бъдем в партньорство е базова нужда. При някои хора влизането в нова партньорска връзка е като детска игра. Всеки има поне един приятел или приятелка, която сменя партньорите си често и без затруднения влиза в поредното партньорско обвързване. Но създаването на нова връзка не винаги и не при всеки е толкова лесно и бързо. За някои хора се оказва непреодолимо предизвикателство. Хората, които страдат от филофобия или страх от обвързване и влюбване, често имат проблем с дългите и ангажиращи връзки. Проблемът не е в това, че не изпитват любов, а в това, че емоциите им са твърде интензивни и им създават безпокойство, което се задълбочава с развитието на връзката. За да научите повече за страха от обвързване или филофобията, изгледайте това видео до край. Първо ще ви се представя. Аз съм Любомир и работя като психолог. Завърших психология в Русия, в град Санкт-Петербург, практикувам в частен кабинет в град Бургас и основно работя с хора, страдащи от тревожни разстройства. Но нека сега поговорим за страха от обвързване. Какво всъщност е страхът от обвързване? Истината е, че хората, които се страхуват от обвързване, всъщност копнеят за дългосрочна връзка. Но, когато усетят, че нещата стават сериозни, те просто изчезват и прекъсват контакта с партньора. Друг възможен сценарий е, влизат в партньорство за кратко време, но скоро след това се отдръпват заради страховете и тревогите си от новата връзка. Често страдащите от филофобия бъркат чувството на възбуда и влюбване с чувството на безпокойство. Пеперудите в стомаха могат да бъдат припознати като паническа реакция или тревожен сигнал на организма. Поведенческият модел на хората, страдащи от фобия от обвързване, е различен. Обикновено те не влизат изобщо във връзка или ако влязат в такава, времето варира най-често между една седмица и един месец. В момента, в който усетят, че взаимоотношенията се задълбочават, повишава се тревожността и в кратки срокове се прекратява новото познанство. Тази фобия се среща и при двата пола, но по-често се наблюдава при мъже. Какви са причините за страх от сериозни отношения? Могат да бъдат много причините за отключване на фобия от обвързване. Най-често срещаната причина е недобрият предходен опит. Не е задължително този опит да бъде личен. Той може да бъде и наблюдаван. Например, неуспешната връзка на най-добрия ни приятел може да ни повлияе така, че след това ние да се страхуваме от създаването на собствена такава. Често срещана причина са и родителите, които затрупват с препоръки и съвети детето си относно избора на партньор. Когато се търсиш съпруг, той трябва да бъде мил, грижовен, отговорен, да има апартамент, да има кола, да има благонадежден бизнес, да е в добри взаимоотношения с родителите си, да обича животните, да се грижи и той за дома, да не излиза с приятели по заведения и клубове, да ти подарява редовно цветя и да те води по разходки. Родителската заръка вероятно е поднесена с грижа и любов, но в главата на дъщерята става хаос. И тъй като не е сигурна в човека, с който излиза в момента, предпочита да прекъсне връзката, защото може да е грешният избор и да разочарова своите родители. И от страх да не избере неправилния партньор, тя всеки път решава, че сегашния не е точно като по описанието на родителите й и прекъсва връзката, за да не направи грешка. Разбира се, този целият сценарий се развива на несъзнавано ниво и тя не знае защо постоянно повтаря един и същи модел във всичките си връзки. Други възможни причини за отключване на филофобия са страх от изоставяне, често от лош предходен опит, изоставяне без да е очаквано, изневяра или травматичен опит с гласувано доверие, преживяна сексуална злоупотреба, детска травма, свързана с лоши взаимоотношения между родителите, преживян психически или физически тормоз, сложна актуална семейна динамика, страх от загуба на индивидуалност и контрол. Сега нека преминем към следващата част на видеото, а именно как да помогнем на човек със страх от обвързване. Без значение каква е причината за фобията от обвързване, на човек винаги може да му се помогне. Никой не е създаден за да живее в самота. Има много механизми за помощ, но преди всичко човек трябва сам да пожелае промяна и да намери начин да преодолее тревожността от обвързване.
Важно е човек да осъзнае, че не съществува перфектна връзка, като по филмите. Всяка една връзка се нуждае от подхранване, грижи, отделено време и внимание между партньорите. Трябва да се научим да живеем за момента или на ниво тук и сега. Колкото повече анализираме или се вглеждаме във връзката си и търсим проблем, толкова по-вероятно е да го намерим. Трябва да си забраним да сравняваме сегашния партньор с качествата на бившия. Всеки човек е уникален и си има своите плюсове и минуси. Не се страхувайте да преминете от аз към ние. Човек е социално животно и живее в група. Дайте си време да свикнете с новия начин на функциониране. Често връзките се счупват, когато двама човека решат да заживеят съвместно. Приемете, че началото ще бъде трудно, докато не протече процеса на синхронизация. Всеки идва във връзката със своите модели, вярвания и идеи как правилно да се функционира във връзка. За едни процеса на напасване преминава за 14 дни, а при други достига до 6 месеца. Обикновено към втория месец съвместно съжителство аз преминава към ние. Дайте си време, вместо при първия сблъсък на модели, да вземете решението, че обвързването и семейния начин на живот не са за вас. Приемете, че вашето щастие зависи основно от вас, а не от партньора ви. Не очаквайте вашият партньор да бъде клоун, който да ви забавлява, банкомата, който да е без лимит и мъдреца, който знае и може всичко. Бъдете инициативни и активни във връзката. Никой не би се чувствал щастлив във връзка с човек, който няма мнение и няма инициатива. Доброто партньорство получава устойчивост, когато двамата партньори се партнират взаимно. Трябва активност и отдаденост от двете страни. Ако връзката започне да става скучна и безинтересна, анализирайте дали двете страни са достатъчно отдадени на нея. Поговорете с партньора си и помислете как да вкарате динамика във вашата връзка, вместо да вземате прибързани решения и да я прекратявате. Полагайте ежедневни грижи за връзката си. Ежедневните мили жестове и разговори правят връзката жива и развиваща се. Говорете за нещата, които ви притесняват и споделяйте радостите си. Звучи простичко, но в действителност е сложно за изпълнение ежедневно, защото понякога просто не ви се говори, а другият не може да чете мисли. Поставяйте си общи цели. Общите цели са определящо условие за една устойчива връзка. Това може да са големи цели, като закупуването на общо жилище или започването на общ семейен бизнес, или малки такива, като на каква почивка да отидете. Важно е да имате нещо позитивно, което да очаквате в близко бъдеще. Общите цели дават смисъл и нужда да останем във връзката. Ако все пак човек не успее сам да се пребори с филофобията, може да поработи със себе си чрез психотерапия. Психотерапевтът може да помогне да се открият когнитивните изкривявания и да се дадат насоки как да се обърнат в полза на страдащия. С психологическа помощ ще може да откриете кое е формирало страха от обвързване, да се отработи и да се освободи психиката от ирационалния страх. Надявам се видеото да ви е допаднало. Ако е така, ще се радвам да подкрепите клипа с палец нагоре. А ако искате да се развива този канал и да има още видеа на тема психология, психотерапия и тревожни разстройства, абонирайте се за канала и натиснете камбанката, за да получавате известия и да бъдете сред първите гледали новото видео. Бъдете здрави, щастливи и спокойни. До нови срещи!